Добър вечер. И утре месец март ще продължи с валежи, а температурите ще останат почти без промяна. През нощта ще продължи да вали главно в източните райони. На места се очакват количества до 20-30 литра на квадратен метър и за областите Ямбол, Сливен, Търговище, Шумен и Разград е обявен жълт код за опасно време. Утре облачно и дъждовно ще бъде главно в северната половина от страната, като след обед и при вечер валежите постепенно ще отслабват и спират. В Южна България ще има и слънчеви часове, а краткотрайни превалявания се очакват преди обед в югоизточните, а по-късно и в планинските райони. Вятърът ще се ориентира от север-северо-исток и с него ще започне да нахлува по-студен въздух. Утре обаче неговото влияние все още няма да се усеща и температурите ще останат почти без промяна. Минималните ще са между 2 и 7 градуса, а дневните температури също ще са подобни на днешните. От 7 до 12 градуса в някои южни градове, като Пловдив и Сандански, до 13-14. В планините преди обед ще има и слънчеви часове, а по-късно се очакват нови превалявания от сняг. Най-много ще натрупа в Стара планина, където снеговалежите ще продължат през целия ден. С умерен северен вятър ще навлиза студен въздух и температурите слабо ще се понижат. Максималната на 1000 метра ще е 4-5 градуса, а на 2000 – минус 2. Интензивни валежи обаче има не само у нас. През изминалото денонощие вторият по големина град в Нова Зеландия, Крайстчърч, бе ударен от невиждана за последните 40 години буря. Дъждът, който се изля само за няколко часа, бе около два пъти повече от средното количество за целия месец март и това остави голяма част от града под вода. Много шофьори са потърсили помощ от спасителните служби, а големи райони от града са останали без електрозахранване. У нас и през следващите дни валежите ще продължат. В петък ще има и слънчеви часове, а после